Господин Петев, един много интересен турнир. Имаше ли тръпка за Лудогорец? Да, естествено, всеки един матч, дори и на такова ниво, аз мисля, че особено през първата част матчът беше доста спорван. Кога стана 2-1? Нормално е, след като допускаш грешки, е напълно нормално да ти отбележат гол. Помага ли тази инициатива на Ариана за развитието на футбола? Все пак много хора се включват да играят. Да, за мен това е изключително полезно действие, изключително така дава много голяма трибуна за развиване на аматьорския футбол. Доста интересен е този турнир и просто аз го адмирирам. Има ли нужда от повече такива турнири? Тая година като че ли свърши по-рано? Да, може би да. Ако има, това за мен е така много голям плюс за развитието на аматьорския футбол. И така, накрая един страничен въпрос. Някакви новини около Лудогорец. Бяхте в Австрия по-дълго, гледахте матч на съперника ви в Шампионската лига Динамо Загреб. Да, гледах ги. Все пак този отбор така е доста именито име в футбола. Съвсем нормално и закономерно е така да събирам максимално много информация за тях. Гледах ги. Отбор, който не е непобедим. Някакви нови имена тези дни в Лудогорец да очакваме ли? Ами да, напълно реално и възможно. До матча с Локомотив Пловдив, може би? До матча с Локомотив Пловдив може, но не е сигурно.